Здравейте! Днес мислих да продължа с правенето на клипове на Майнкрафт, така че ще продължиме. Пускаме го. Чакаме. Окей. Ще играем на 1.8.3. Това е последната версия, като новата на Майнкрафт. Апси. Да. Така. Както виждате, на картинката съм с същият лаптоп Acer Aspire 5750G, Intel Core i3 2330M, 15.6 HD LED дисплей, LCD дисплей, така, NVIDIA GeForce, 4 GB memory, 1000 GB hard disk, DVD Super Multi, това е за дисковете, за LAN е Acer Nefiti и 6 нещо за батерията. Така, ще го направим на малък екран. Опа! Нещо направих, както и да е. И аз тук съм си направил един свят, който се казва аз. Но още нито съм оцелявал, нито... What the fuck? Това е... This is a bug. Някакъв бъг се получава. Или просто нещо от настройките. Не ми трябваш. Така, значи. Днес ще се опитам да оцелея. Както правя в другите епизоди. Някои са с команди, някои са без команди. Бях направил някакъв тъп клип на една къща, която бях довършил. И ако искате, може да видите в YouTube. Там качвам клипчетата ми. Да. Както виждате, бях с компютър, когато снимах на Майнкрафта, когато не бях довършил къщата и тогава много ужасно циклеше, защото компютър ми не става за нищо и е прост, тъп, смотан. И реших да си купа един лаптоп. И ето ме с Acer Aspire за малко да умра. I believe I can fly. Така. Да потърсиме. Добре. Къде заминаха дърветата с дъбова дървесина? What's this? A snow. Какво е това, снег? Как го казах сам? Добре, сняг, както и да е. Ето намерих едно дърво. Ама няма значение, просто като за оцеляване. Ще си преинсталирам Windows. Знаете ли защо? Поначално, защото сега ще ви покажа само да спра с чупенето на дърво. Ето, заради тази причина ще си преинсталирам Windows. Препълних C-дискът. И дори да искам да го изчиста, не мога. Затова ще го преинсталирам. Така... Окей, нещо стана просто изведнъж с графиката. Защо така се получава?
Ам, Направих някакъв клип на Sims 4, но се оказа, че само стои бял екран. Нищо не се вижда. Не знам така или иначе как да снимам на Sims 4, но ако някой може да ми помогне, с удоволствие приемам. И ще съм му благодарен много за това. И както казах днес, аз ще оцелявам в този клип. Мога само на 10 минутки, така че остават още 5. Затова мисля днес да направя едно малко клипче и да го продължа утре, защото утре съм надаскал. И който вече не ходи на даскал, браво на него, завижда му. А които ходят, това е просто важно да си ходи на даскал, който не иска. Който не иска, ще му пишат отсъствията, той ще си трупа отсъствия, ще му спрат детските и така нататък. А затова си хода на... Намерих същото дърво. Аз затова си ходя на даскал, защото искам да бягам от часовете, както, например, някои ютубъри. Като знам, най-популярните ютубъри са кои бяха. Не говоря само за правене на видеогеймърски игри. Говоря и за Емил Конрад, ако го знаете. Аз много харесвам като аз съм голям фен. В принцип го харесвам като фен, не в другия случай. И просто купих книгата му, нещата, на които не ни учат в училище. Чета я около 2 месеца. Не, около 2 месеца. 2 седмици я прочетох. Беше интересна много. Който иска да прочете. Така. Добре. Така. Опси, нещо стана пак с графиката. Не знам защо така се получава, но лаптопът ми нещо почва да се прецаква. Така. Майчице. Опа. Така. Така. Направихме си тулчета. И има още малко. 2 минутки до приключването на клипа, така че опси, ще умра. Най-важното е, че трябва да намеря храна, но не виждам прасени. Не виждам животни. Както и да умра, за едни поне, поне аз па за едни туфели съм. Малко да събера каблстон. Колкото за една кирка. Махай себе, дърт. Така. Опс. На едно сърце кръв съм и не знам как ще оцелея. Струваше ми се, че видях Херобрайн някъде. Тази идея, той може да ме убие. Както и да е. Той е най-силният в Майнкрафт.